уважаеми гости на нашето тържество! Днес с вас ще се веселим и забавляваме, а децата ще бъдат нашите малки артисти. Така както пролетния ден е хубав и пълен със слънце, нека също така слънцето огрее вашите души и сърца, виждайки колко са пораснали, колко са умни, колко много знаят децата ви. Деца, днес вас ще се разходим в чудния детски свят на песните и танците, но не както и да е, а с чудния влак. Пускай влак. Айде тук ще пеем, ще танцуваме и ще се веселим, защото знаем, че който пее, зло не мисли. Онче, бонче. Once, once, stupendo pirozze, i baš
Деца, а сега ще продължим нашата разходка с чудния влак. Да направим влакчето, за да видим къде ще ни поведе. Погледнете до каква красива полянка стигнахме. Това е спирка Пролет. Да видим какво ще се случи тук. Да видим. Силно като дъжд. Аз съм слънчета топо, топия всички последната кълпо. Аз съм пролета, нося радост на света. Дето мина зеленее, де погледна слънце грее. А усмивка, дето пратя, там разцъфват и цветята. Браво! Здравейте, Слънчо и Пролет! Много се радваме, че отново сте при нас и ни носите топлите слънчеви дни, радостното настроение и усмивките по детските лица. И щом усетили топлите ласки на слънцето, всички тревички и цветенца се раздвижили. Първо на поляната се показало ранобудното кукиче. Ранобудните кукиченца, да видим къде са. Първи на полянката се показали ранобудните кукиченца. Те прихванали с зелените си ръчички, белите си шапчици и се поклонили. Поклон. Ставайте, узимен сън, мезухари, кукурячи, теменушки и страначи. Аз съм вашето сестриче, ранобудното кукиче. Клякаме долу. Деца да станат прави, а кукиченцата да заспят. Всички прави. Врабчо весело запява, зимата си заминава, бялото кукиче спи, сняг навън не вали. Хей, кукиченце красиво, ти къде ли си се скрило? Топло слънце грее вън, стига сън, стига сън. Ето. Ето ме сред вас, деца, с мен пристига пролета. Весело ви поздравявам, мирно детство пожелавам. След кукичета се появили минсухарите. Минсухарите къде са ни? Я да видим. Те подръпвали зелените си дащи. Ще оглеждали. Аз съм малък. Аз съм минсухар. Аз съм
закривено кълпаче, зеленото кукуряче. Хайде, кукурячето, и цветята, Аз съм кукуряк. Бързо слънце има пак. А от близкия трънак сребежливо пристъпва дъхавата теменушка. Силно. Децата мила дружка. Много се клада. Браво, Теменушка. Червеното лале съм аз, умея да танцувам валс. Щом роката ми затети, рано ще изпълниш вашите души. Всички деца се обърнали към пролета и я поздравили. Пролет, слънчева мила, чакаме те цяла зима. Добре дошла при нас, този светъл час. Благодаря ви, цветя, и аз се радвам, че отново съм при вас. Ето, че красива е тази свирка Пролет. Е време да продължим нашата разсъдка. Отново с чудния детски влак. Да видим къде ще ни даде той. Всички цветя на деца на плачето. Много цветя. Летите в далечни страни и в далечни на дом, с мечти
на животинка, сопличка на капки, вижте ме, дечица, как съм пременена. Лазар Йордан да заповяда. Хайде да кажем. Какво? Мечо спи колата глуха. Хайде, Мечо, аз съм ти. Кой си козуха, но хората се хвани. Георги и Стаси Веро заповядат. Да, Стаси Веро. Ти да си за нова гледка! Мама, медет светла! Медет са по-слата! Весел да ми ходя! Може ли да дойда и аз? Идвай! Елате всички на игра, зелената гора, да хване зайон на шега, за опашката. Зелената гора, да видим баба на сака, медеца капва. Да се приготвим за пътуването! Вагончета спрете!
Но за да бъдем здрави,